Космическият център им предлага да поемат този риск, като вероятността е била 1/3 успех. 2/3 неуспех. Въпреки всичко те поемат риска, като в 1/3 е успеха, в другата трета може и да се върнеш с различни проблеми, а третата третинка вероятно ставаш вечен спътник на Луната. С 7 дни въздух, който можеш да дишаш. Въпреки това те тръгват, ентусиазирани млади хора. Оказва се, че има и доста късмет, приближават Луната и когато цяла Америка тръпне, когато и те самите искат да възстановят връзката си, защото са минали от към задната страна на Луната, когато връзката се прекъсва, тогава пред очите им изпъква едно творение, едно чудо на творение. Това е първата снимка, сега обработена с компютър, тогава не е била толкова ясна. Едно творение, наречено планета Земя, което сега изгрява, така както Луната изгрява на Земята. Това е първата снимка, която имаме и първият поглед на нашата планета от друг ъгъл, от друго тяло. Те са силно впечатлени от това, което виждат. Аз дадох, кога излезе на екрана и всички видяхте, че става въпрос за времето на коледните, рождествените празници. Те по това време правят обиколките и тъй като това, част от тези неща се предават по американската телевизия, тогава им предлагат да направят едно рождествено послание. И когато ги поканват да кажат нещо, предполага се, че до ден днешен това е звукът, който се е слушал от най-много хора. Това е първият звук, който идва ясна човешка реч, който идва от друго, чуждо тяло, от друга планета. То понякога е много трогателно, когато съм гледала разни кадри, как съпругите заедно с децата обикалят и гледат небето и майките им казват: твоят татко е някъде там, виждаш ли Луната, той обикаля. Същевременно много се молят, защото и съпругите знаят, че рискът е много голям. Много голям, тъй като тогава двигателят е бил един и ако не запали, те остават там. Да, когато ги поканват, искам автентично с една музика да предам какво точно те казват. Това е 24-минутно предаване, аз ще, разбира, ще предам няколко минути от това. Няма да е цялото. Приближаваме, казва лунният изгрев, и за много хора поднасяме послание към вас. В начало Бог сътвори небето и земята, а земята беше безформена и пуста, и тъмнина се разстилаше над бездната. Божия дух се носеше над водата и Бог каза да бъде светлина и беше светлина. Бог видя, че светлината е добро нещо и отдели Бог светлината от тъмнината. И Бог видя, че светлината е добро нещо. Екипажа на Аполо 8 ви пожелава лека нощ, късмет, весела Коледа и Господ да благослови всички ви на добрата земя. Това за мен е едно много голямо послание, защото реакцията е също много силна на тези, които работят в Хюстън. Този, който всъщност е главният отговорник, споделя по-късно: рядко са миговете в моя живот, когато съм плакал, когато видях земята, когато слушах онова, което те казваха, изведнъж изпаднах в тази безкрайност, в тази необозримост на космоса и красотата на една планета, която пътува в тази необозримост. И казва се, разплаках. Значи това е първото послание и то е силно религиозно отсветено. И тук е тема, върху която си заслужава да помислим. Определено впечатляващи събития.
Но именно тези събития ги разглеждаме в един друг контекст. Този на студената война между Съединените щати и Съветския съюз, което е една ожесточена борба на интереси, политика, сфери на влияние, и всъщност искам да попитам къде е мястото на религията и още да попитам как така става, че всъщност Съединените щати стъпват първи на Луната, при положение, че Съветския съюз има значително по-голяма подготовка за такава мисия. Разбира се, има много филми направени по този въпрос, има много коментари от специалисти, аз не мога да се сравнявам с тях, а бих изразил следната позиция. Заедно с рационалното има и иррационално. Това го споделят всички космонавти. Имахме голям късмет, казват те. Имахме голям късмет. Повечето от тях определено поне дават заявка, че са вярващи хора, молят се и така нататък. Но искам да погледна тези процеси от един друг ъгъл. Първо, явява се един феномен, който е много известен, президента на Съединените щати. Превърнал се за краткото време на своя мандат в икона на американската либерална политика. Той застава срещу учения свят на Съединените щати, който е твърдял, че е много рисково хора да се пращат, и съвсем по друг начин разработва темата за Луната. Може би с чисто голямата амбиция да се изправи Съветския съюз, приемам това, на фона на тази политика, която включва и не до там чистоплътни неща, и амбиции, и користни цели, и какво ли не, каквото сме виждали, има и нещо, което не можем да пренебрегнем. Ролята на големият лидер, харизмата му, онова, което той казва. Един човек на практика завърта Съединените щати, заставя ученият свят да следва неговата линия, и Американският конгрес отпуска 22 милиарда долара, което е астрономична сума за онова време. И това го прави последният начин. Ние избрахме да отидем на Луната. Ние избрахме да отидем на Луната. Избрахме да отидем на Луната и да свършим тези неща. Не защото са лесни, а защото са трудни. Прости думи, съчетани с една харизматична личност, това е университета в Райс, из един път отприщват енергията на един народ и ентусиазма и всякакви рискови начинания. Това е интересен факт. И ние трябва да го отчитаме. По този повод, поне се занимава с журналистика, е хубаво в своята практика да изследваш ролята на лидера. Ние обикновено казваме обстоятелства и не знам какво си. Да, има и този момент. Но има нещо, което е ирационално. И ще дам един пример. Да кажем Наполеон, който взривява Франция. Той отива и изнася реч на френски селени далече от неговата Корсика, тъй като той имал проблем с езика. Знал френски, но с много силно подчертан диалект. Той не е бил могъл да бъде разбиран от селените. Но селените застават за него и са въодушевени, като те не са разбрали изобщо какво им е казал. Обяснете ми, кое е логичното в цялата тази работа. Значи, има някои неща, които просто имат друга проекция, извън рамките на логиката си. Но сега искаме нещо логично да покажа, което е и тъжно за мен. Всъщност, този порив и на двете страни предизвиква на преден план да излязат талантливи хора. Една личност, към която пита особени чувства, и може би след време с теб да направим тема, е Сергей Корольов. Загадъчна личност, защото е дълго укриван от Съединените щати. Но каква е съдбата му? Виждате, той е роден в 1907 година. Още от малък има голямата амбиция да строи и да прави ракети, обаче заварва го и Първата и Втората световна война и той влиза в руските лагери. Подиграват му се с това, че е учен, държат го без вода, когато му дават нещо да пие и той посяга към чашата, тогава надзирателят го рита, следствие на което от многото ритници, които е получал на долната челюст, той имат счупвани и криво зараствани, и до края на живота си той не е могъл да се храни както трябва. След това го извикват с поръчката да се развива като учен. Той прави първите успехи,
Но каква благодарност има? Той винаги стои в